Хайде да видим за един цял ден какво сме научили и какво може да научим. Пичове, привет! Излизаме за едно кръгче. Гледах доста клипове за Power Wheelie на Тора и се изразих, че аз не мога. И сега ще прекараме 30 минути в опити на Тора. Не искаш да ева. Защо не искаш? Сърдиш ли ми се нещо? Стига се сърди, айде, стига се сърди. Стигни се, моля. Само веднъж да им покажем, че можем. Айде, аз и ти. Нали сме един отбор? Моля ти. Стигни се на втора, моля ти. Чак ми става странно колко много го дърпам да ева и пак не ще се стигна. Но това е индикация, че реално проблема не е в дърпането, а в самата ми техника може би. Аска. Спечехме си малко време. Ех, майка ти да ева! Отдалечи се малко, айде, бей оттам. Не знам даже какви оборот. Мисля, се вдигна само заради хълма между другото. Пичове, измерих се да ева. Влизам пак. Тоя мотор на второ не ще да отлепи да ева. Веднъж отлепи и то в най-неправилния момент ще се усъра. Не ще да не ще. Е ви му майка. Пичо, изгледах 20 клипа в YouTube. И хилядарката трябва да се вдига на втора газ. Трябва, просто няма начин. Трябва да се вдигне, няма как да се вдигне. Но нещо аз не мога да ева. Не му цели оборотите ли, не дърпам ли, газ ли да му давам. Къде греша да ева? Искам да разбера къде греша. Кога ще го правим това сегиндъл, че продължиме на втора време? Кога? Как ми липса на втора? Не знам от гумите ли е, от веригата ли е, че ми е разтегната. От нещо запира и не ще. Просто не се получава. Това ме кара да го обикарам. А колега? Няма ли? Аре бе! Вид се вдига въдева. Досетвам как се вдига извън пауърбенда. Вдигам, когато няма сила. Извън, докато се катерим, удари силата и много ме дърпна. Това ми сплоши дева. Тоест да го пробвам на по-високи оборот, където му е силата ли. Важа в стражите.
se krstarimo, već imamo kurvu. Пичове, нищо не се вижда, знам, но по пътя пробвах на втора без газ и май му хванах такса, на кои оборот се вдига. Имам 7%, надявам се да снимам нещо. Преди малко тъкмо почнах да снимам и се похварях, че успял на втора, но тъкмо се прибирах от работа и беше студено и смятах, че няма да правя опити, затова и не снимах. То пасет се получи, когато не снимах. Ядосах се, пуснах камерата, направих още два опита, които предполагам ще видите. Не се получиха. След това продължих и видях, че ми е паднала батерията. И като прибрах се ядосах. Реално говоря нещо, но нямам доказателство. Така че сега вместо да спя, излизам на практика. Докато всички спят, ние ще учим. Отиваме някъде на по-безопасно място, няма съм в града. И излизам извън градско. Хайде да видим за един цял ден какво сме научили и какво може да научим. Сутринта реших да изляза да ги пробвам тези на втора. Не се получаваха грам. Искам да видя как ще приключи деня. Въпреки че, ако трябва да бъда честен, смятам, че това е грешка. Тъмно е, студено е, парзаля се, има вятър. Не е момента за учене, но аз съм инат. Като си казал нещо, искам да го направя. Най-ме е яд, че направих добър опит, но пък не го заснех. А искам за пред себе да имам доказателство, че съм успял да направя нещо. Така празни приказки. Всеки като го питаш, да брат, кантара много, да. Целият булевард минах, брат, на втора с 200, брат, няма ядове. Да, ама не. Искам като кажа, че съм направил нещо, да го покажа. Според вас това лудост ли е или всички сте така? Ох, как доходят! Ужас! Thank you.
video. Искам малко повече над 9. 9.5 искам. Но 8.5, 9 е малко мее. Там горе не знам само дали ме снимаха или не. Нещо ми присветна като минах бялата кола, ама не разбрах. Айде пичове, прибираме се последния опит. Усетих съм на ръба да падна дева. Както моторът беше тежък и ускоряваше, изведнъж ми улекна в ръцете. Стига, стига. Тъмно е, студено, има вятър, нищо не виждам. А и вече така с агресия много рискувам. Стори пичове, ама за един ден това е. Пичове, нещо ми удари страха дева. Не знам какво стана, ама този опит е на второ, дето ме изплаши. Нещо ми повлия. Пичове, това беше за тази година. Повече кантари не. Веригата ни е за смяна. Съединител ни е за смяна. Стига толкова. Ще направим беля. Айде де, айде де.